Отваряне на багажник. Сложена е допълнителна машинка и допълнителна електроника, която да ограничава, да не я оставя под напрежение, защото другата машинка изгоря. При подаване на импулса дръпва и отваря. Има вариант при неколкократно отваряне, може да блокира. Не знам дали ще го направим. Сега точно не иска. Неща. Ако блокира, остава във вариант, който от бутона не иска да се отвори. Тогава се натиска на дистанционното бутон отключване. И алармата, заводската, централното, се нормализира. Сега няма да го покаже.